резултат от 21 на 29 в полза на червените, сините имат един единствен шанс да победят и той е в ръцете на Петко. Харесва ли ти как готви пецата? Месото не ми допадна. Няма вкус. Пюрето не блести. Пюрето не блести, месото не блести, палчинки не обича. Да видим и бутчето от подпъдък. Леко е суровичко. Пецата го питам, приятелски, сготвил ли си бутчето? Да, бате, весело, сготвил съм го. Кво си сготвил, бе, галфон такъв? С резултат 26 на 29, победители в днешното диетично предизвикателство са дамите. Балона се надува. Да стане една парчета. Вой! Ако бях надул правилно под пъдъка, както на дом сега палонци, нямаше да сме тук. Жеци, я вам ужасни един, бе. Аз такъв съм ужасна, че ще го прата у бургъс. Добре, ние вързахме 300 балона, а Тихомиров е направил 4 слабки. Мъкни, бе. Ще го игнорирам, нали? Ако не го игнорирам, тя отива му разбира се. Идвайте бързо да правим, човек. Добре, бе, дай. Три слушата. Снимай малко, бе, човек. Двете слушата съм ги набил, само остава отгоре, си омга да им резна. Окей, бутаме втора маса. Слагаш пеца, искам да правиш нещо, не да седиш на паса, се огледаш и да кажеш коя маса бутаме. Ето ти оставам това. Давайте слушато. Пеца, още един път, ако ми кажеш, давай слушато, бате. Идвам, джасам ти един и стръгам за ихтима, разбрали ме? Момчета и момичета, искам да викате да им давате зор кухнята да готвят по-бързо. Можем да го направим? По-бързо! Дайте, по-бързо, дайте. По-бързо! По-бързо! Чули го как е забавлява, бе? Ще му шупа главата на момче. Пеца, ти трябва да ги успокояваш, не ги надъхваш да ни викат на нас, бе, брат. Добре, късо. Пеца, давай да чисти, брат. Благодаря ви, благодаря ви. Децата ми скандират името, супер ми умистава. Много се трогвам. Машини, машини. Моите машини. Машините на Пецата. Пеца, това нещо, дед го правиш, дед дразни всички в момента. Само ти кажа. Знаеш защо? Няма нужда да ти обяснявам. Добре. Аре, окей. Деца, чао! Айде, стига, позел. Стига, бе, стига, тръгвай, бе, позел. Юли! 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 Супер мило ти стана, нали? Панелистите ми скандират името. Супер мило ми стана. Не мога вече да издържа. Въй, забрай. Въй е, Бургас е въй. Няма да... Въх обима. Уш, въх обима. Си спомням, в Берлин съм, в библиотека. Спази се зверска тишина. И изведнъж се чува едно зверско. Въй! Настръхнах. Викам, ей, тук се прочухме. Бургаска група преминаваше просто по коридора. Знаеш, се е впечатлила, да. Вашето Илияне, че е коридор на, пред библиотека. Така е, мен да. Това ми изпълва така с така съвсем друго отношение. Разбира се. Ние сме чели книжка. Като си представя, че до вечера сме в... Да. И мисля, че тя сам... Много, много добро впечатление ми правят последно време всички, абсолютно. Да. И готвачите, и шефа, и продуктите. Да, много са добри. Да. А ние сега ще опитаме специалното е ново меню на Ангел. Да, ни станва до вечера с хелски чампанела. Да. Трябва да имат ново меню, нали знаете, трябва да ни препоръчате какво, с кое ще се справят по-добре, да сме сигурни, че ще хапнем какво си поръчаме. Ами... Да. Суфлета, томиан супи, да. Шкембейори се на юли решил. Къпнете си предварително, защото я на новите менюта нещата ли? Не се случва. Евчето е някакви агнешки котлети и хвърлило около още. Някаква коричка там. Стига до това да изям един бургер. И бургер има в новото, да. Много, да. Аз честно казвам, хич не мисля за яденето, а мисля за това, че най-накрая ще се запознае лично с Пецата. Този персонаж ми е интересен. Искам да му стисна ръката, създаде много голям. А много му стискат ръката. Да, Кристо е много готин, ама прекалено много му стискат ръката. Той вече реши, че е шеф ангел. Симпатичен ми е.